Bah, j'entends, tu vois, Jason. Oh! Quick score, Je te check! dis? 2, 2, 2, Те ли бе? Аз пък ще взема хевито. Ще ги ревайв на едваната след това. Горе ли е? Долу ли е? Оп, я се връщай. Тя повече няма се покажа там от лево. Няма, няма. Оп, оп, айде пак! Айде, спорщия стейсис много преба тази игра, човек. Тия ледове, ледове, още е... Видя ли какво се случи? Видя ли какво се случи? Виж ги. Един патрон. Какво е нашито? Разчитах на вас тук да пазите гърбач. Аз тъмън се обърнах надясно. И го гледам то как подскача и викам тя да му вкараме един хедшот и в същото време то отлево показа и на мене ми вкара хедшот. Сега искам да видиш хедшота, само да скоча. И от унджията. И сега гледай сега хедшота. При малко тук два назех и въз един стрел. Оп! При мен има. Ох, как го цели. Ай, е, заспил бе. Този какъв е излязъл. Остава, бе, какво стой? Какво стой? Аз имам мито клас. Какво стой? Мой къс стой? Че ви еба майк. Дебнат за хеви или излизат? Отвънка са. И има някой дясно. Андрей, Андрей, Андрей. Стрелят. Айде, пройте на разсъмване. О, леле, леле, леле. Пип, пип. А це 130. Това си клипни, човек.